Здравейте! Днес времето ще бъде предимно слънчево. С много вълни. Един ред вълни, втори ред вълни, трети ред вълни. По обяд ни очаква един лаврак, един джак. Втори лаврак, втори джак. След обяд ще преобладават бин. При вечер се очертава да се лее узо. Но така много да се лее узо. А вече в късните часове се очаква припаднали хора. Припадам! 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 Припадай! Припадай! Припадай!